Хо-хо, здравейте! Да, знам, че не съм с него отдавна. Не е нужно пак да му казвате в коментарите или нещо подобно. Но този път не съм на Survival, не съм в EvoCraft. Къде съм сигурно? Ма, то май пише в заглавието, да. Вече сте се сетили. Няма значение. Та в Minecraft България съм. За тези, които не знаят кой е сервера, ще оставя линк в описанието. IP, форум, сайт и така нататък. А, това е един от админите, между другото. Не видим съм, тъй като съм с Вениш, аз съм админ всъщност тук. И да, скиновете не се виждат, тъй като сервера не е за премиум, български сервер е. Наскоро рестартиран, на 1.8 версия. Та, с цяла информация за сервера. Всъщност, ако все пак влезете и се чудите как да станете юзер, просто напишете юзер, е така, с наклонена черта, и там вече ви излезе едно линкче, цъкате на линкчето и всичко е обяснено, как всъщност да станете юзер в сервера. Но няма значение, това е спауна на сервера, но всъщност, за какво съм тук? Мисля да започна една нова поредичка и тя е по-точно билдинг поредичка. И нека всъщност да се насоча към място, където ще строя. Така, мястото е тук. В Савана Байам, мисля да започна да строя. И какво ще строя? Ще строя за сега спаун, но всъщност ще строя град. В крайна сметка. Та, реално, какво съм замислил? Понеже доста хора са ми казвали, че искат билдинг уроци, искат да ми гледат как строя или нещо подобно, аз реших вместо хардкор поредицата, тъй като в последния клип доста хора казаха, че ще им е интересно да гледат, но и доста казаха, че няма да е интересно, аз ще се опитам да ви задоволя по друг начин. Тъй като съгласен съм, че би било скучно да гледате как просто някой копае и оцелява. Дори да е по някакъв много странен начин, много труден начин, пак се е скучно. Затова реших нещо друго. Друга поредица, която да не ми отнема чак толкова време за подготовка на клиповете, а просто да снимам клипове. Като запазвам същевременно и качеството на самия клип. Тоест, не качество като видеокачество, ами като контент, който предлагам. И в тези клипове всъщност аз няма да ви уча да строите. Не претендирам, че съм някакъв добър, много добър билдър. Просто ще ви показвам аз как строя, моят начин на строение, всичките събаренки, т.е. всяко строение, след това събаряне и строение наново, докато ми хареса. И просто това. Като за начало ще започна да строя този спаун. Това ми е началната структура, която направих за 20-30 минути. Просто е така един ден реших да се направя и викам, и аз ще не започна така поредица и оттам ми хрумна идеята. Това ми е началната структура за някакво малко спаунче, покрай което ще се развия град. Този град ще е с парцели, като в тези парцели ще живеете вие. Т.е. тези, които играят в сървъра. Съответно, парцелите ще са безплатни и ще ги раздавам аз. Но след като бъдат направени. За сега не мисля да разкрием точно къде се намира този град, въпреки че това тук е защитено и няма как да се стори в него, но сега, няма голямо значение всъщност. Пък и все пак съвсем скоро някой ще го намери. Та се надявам да се получи едно много интересно градче, тъй като по този начин вие ще имате възможността да играете с мен, поне тези, които играят в сървъра, и аз с вас. Като нямам предвид някаква констант, така постоянна игра помежду си, но от време на време, поне най-малкото ще се виждаме, пък и ще играем на едно и също място. Това, което направих аз е да се подготвя перфектно място за строение и това е този остров. Както виждате, отвсякъде е отделен с вода. Тук всъщност нямаше, това не беше пълна река, тук започваше река, тук свършваше нещо подобно, но аз го направих цялото на една голяма река и вече си имаме островче. Ето тук ще е целият град, който ще е разположен. Мислех да скрия чата, но после сетих, че мога просто да го намаля и да не ми закрива целият екран, така че да се виждат само два реда. За строежа ще съм на Creative, няма да играя на Survival в този свят. Просто ще строя. И ще използвам съответно плъгините, които предлага сервера. В случая World Edit, Резиденции и така нататък. Няма да ви разкривам повече детайли и планове за този град, тъй като аз самия не съм обмислил напълно идеята. Основната идея ми е готова, как ще бъдат парцелите, как ще са защитени и така нататък, така че тук да няма абсолютно никакъв гриф и подобни неща. Всичко ще е под контрол. И да, време е да започна да строя, така че ще се върна след около 2-3 минутки, тъй като трябва да си подготвя малко инвентар за строение, да си изкарам някакви блокове и да започна да мисля по идеята как всъщност ще ми изглежда спауна. Тъй като това е една доста начална структура и доста начален вид, прекалено суров вид, за да заприлича на спаун.
Е, всъщност, това по-скоро прилича на някакво храмче. Аз не го гласах да спам. Просто някакво такова билдинг проектче. Е, добре. Не съм обмислил как точно ще го направя спална. Затова ще мисля пред вас, всъщност. Тези тераси, които ги виждате, абсолютно нямам си на идея защо ги направих. Просто трябваше да разчупя по някакъв начин спална. Ако се чудите как ще се слиза до града и затова аз нямам никаква идея. Едната идея, всъщност, която ми хрумва в момента, е да е с портали. Тук да има портали и като скочите примерно от тук, примерно някакъв невидим портал, мога да го направя, мисля, като скочите и да въпортва долу, направо, примерно. Друга идея е да го направя с огромни стълбища. Става дума за тук, от този ход и от този ход, примерно да събера към едно стълбище и да тръгват тук надолу. Другия и да тръгват на друга страна надолу и така, някакви големи стълбища с колони, което би било доста красиво. Да, това мога да го реализирам. Но в момента няма да се старая да правя някакви епични работи. Всъщност, не. Искам някакви малки проектчета, по които бързо може да се вижда прогреса. Не съм избрал какви предмети, с какви блокове ще строя спална. Предлагам да се придържам към моя стил. Стоун, брик, дърво и ще се опитам да използвам андезит в случая. Ето е блок от новите блокове. Да, и може би ще започвам сега. Но и като започвам да строя, всъщност започвам от центъра. Започвам от спаунпоинта, където всъщност ще се телепортират играчите. Започвам да спаун, винаги го започвам от тук, не знам защо. Не знам, просто навик. Може би ще е върху глас блокче. Да е по-интересно. Ще сложа стълбички. По някакъв начин просто ще го разчупя. Нещо по-стандартно. Мисля, че съм доволен. Така, тук най-вероятно ще има някакви табелки, но да, мисля, че е достатъчно голямо разстоянието. Не съм сигурен дали е симетрично ядре. Да, симетрично е. Да, много набързо я направих тази структура и даже не съм сигурен дали е симетрична като цяло. Но да, добре. Добре е направена. Сега. Не съм сигурен точно какво правя. Може да не ви хареса това, което построя. Честно казвам, не ми пука, тъй като и на мен най-вероятно няма ми хареса. И след това ще го събарям и ще го правя наново. Но да, това е моят начин на строение. Строя, събарям, докато ми хареса просто. Естествено, няма да строя всичко е така блок по блок пред вас. Просто е така, започвам в момента. Да има нещо. Тук всъщност ще направя нещо подобно. Трябва по някакъв начин да се свързва изхода с самия спаун. Просто си отива. Но пък не трябва да се свързва тук към тези слабове, тъй като ще изглежда грозно. Да, има доста неща, които просто трябва да се предусещат по някакъв начин. Или може просто да е до въпрос на вкус, да я знам. Така. На колко саунд съм? Добре, май. Не знам. Само, че така става доста кръстовидно. Ще го разчупя по някакъв начин. Това всъщност не знам как се чуе на клипа като такъв звук. What the fuck? Е, добре. Добре, това ще го оставя сега за стол. Искам да вкарам осветление, което да не се вижда, т.е. да има карпети върху него. Така че тук най-вероятно ще има... Не, всъщност не. Искам да вкарам някакъв детайл с стълби. Това ще бъде интересно. Доста рядко го правя това, но е доста ефектно, по принцип. Когато поставите стълби до half слабове, които са по-нависоко от тях, се получава доста интересно. Естествено, тези стълби не трябва да се пропада от тях, тъй като след това ще изкачваме, затова ще добавя в солидни блокове след тях. И... Те може би трябва да завиват насам по някакъв начин. Не. Освен ако ни пробия тия блокове. След това тук да оставя стон блокчета. Може би тук трябва да имплементирам повече стона. Да. Както виждате, всъщност е доста скучно да се строи на креатив. По моя начин. Тъй като е доста бавно всичко. Но ще си сътворя идейката, която имам в главата. И след малко ще пусна клипа, като ми хареса някакъв дизайн. Kind of. Аха. Мисля, че се спрях на този дизайн. Хубавото в случая е, че не трябва да строя навсякъде това на ръка, тъй като имам World Edit.
и просто трябва да направя при определена селекция. Просто пиша copy, след това rotate и paste. След това rotate, paste, rotate, paste. И поставям цветята. Та-да! Ами, мисля, че това ще е подът. Може би е малко too much с този glowstone. Най-вероятно ще го заменя по някакъв начин, тъй като наистина не ми харесва. И по-скоро ще сложа някакво осветление по колоните или да се спуска от високо, тъй като просто не ми харесва този glowstone в ъглите. Но мисля, че ще е това. Да, това мисля да е пода. Все пак по-нататък може да направя някаква промяна. Всъщност нещо, което искам да ви покажа от прекалено много време. Е, дойде момента. Та-да! Това е спална в EvilCraft, който строя от доста време. Всъщност, спална, който строя в EvilCraft, е постройка, която съм построил преди, може би, 5-6 месеца. Може и повече. Той всъщност го имам в завършен вариант и просто си го копирам. Ето как изглежда всъщност целият спаун. Първо го построих тук в Minecraft България и оттам се го прехвърлях. Те коли там не гледате, не са мои, въпреки че изглеждат като моят стил. Та това е спауна в EvilCraft, който така и няма да успея да построя най-вероятно. Всъщност отвътре не е завършен, отвътре само съм му наложил стълбищата и основната структура като цяло. Ще е на 3 етажа. Цък, цък. И от тук всъщност ще се отива към 3 етаж от тези вид стълбища, което е доста яко. Като цяло много ми хареса как се получи тази постройка. И въпреки, че не е завършена, най-вероятно ще се завърша тук на Creative. Но защо ви я показвам? А, всъщност в момента трябваше да работя последния път, когато спрях да работя по тази постройка. Всъщност започнах да правя тавана. Да, и тук не съм решил какъв цвят, че затова има всякакви цветове. Да, това са неща преди толкова месеци, бе. Защо всъщност ви я показвам тази постройка? Ами тази постройка всъщност ще бъде част от града, просто ще се сложа. Тъй като града няма да бъде само от парцели, ще има и доста мои постройки в него. Ще е някакво такова яко местенце. А да, трябва да се връщам към спална. Просто малко оф топик, понеже се загледах. Да, всъщност аз не строя през цялото време в сервера, аз понякога просто ходя и сталкам хората. гледам хората в момента, днес влязаха в енда и правят интересни неща. В смисъл, направих си някакво малко спаунче, макар и да не е от най-красивите, все пак постарали са. Тук е портала. И започнаха да се правят пътечки, работи, градинки, така като гледам дървета, което е интересно. Но обичаме така да ги наблюдавам. И всъщност тук май не трябва да се преснят, защото на ендерменти им е забранено да крадат блокове и няма как да им развалят местенцето. А сега. Опа. Да се върнем към билдинга. Оп. Добре, воднаха. Тук махах гластона и е 100 пъти по-добре без него. Ще измисля как ще го осветявам. Но е време да започна да правя колоните по някакъв начин. В случая колоните са, сега нека да преброим. Да видим дали сега може да брои. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 блока. Значи това е четен блок, което означава, че центъра ни е от 2 блока. И май го оцелих. Да, оцелих го. Е, това ни е центъра. Като тези 2 блока трябва да бъдат различни. Не знам защо, просто обичам да ги правя различни. В центъра примерно слагам Chiseled Stone Brick или нещо подобно. А може примерно да добавя Stone Slab-ове след него. Не знам, нещо е така просто за шарка, което да създава някакъв филинг за храм или не знам. Всъщност не знам защо го правя, просто ми изглежда някакси по-нормално. След това тук, където се свърза с покрива, всъщност не знам точно как ще направя покрива, този купол всъщност, не знам точно как ще го направя. Затова тук ме е страх да пипам. Затова няма да правя и тук нагоре някакви стълби и така нататък. Това ще го оставя за по-нататък.
Но тук най-вероятно трябва да има стълба. Но не, няма да има стълба, тъй като ще се развали симетрията. Затова ще добавя Cobblestone Wall, която ще стои нещо като сено сапортва. По някакъв начин са свързани по двете колонки. Придава повече солидност просто. Или поне така смислен, да я знам. Така ми харесва. Всичко си го правя по мой си вкус. Изобщо, да. Трагична работа. Долу ще сложа стълби, просто за да не е квадратно. И това мисля са колоните. Сега ще ги копирам. Нека да знам как трябва да ги копирам, за да всичко за да се копира правилно. Значи селектвам ги по този начин. Заставам по средата, само да се центрирам. Е така. Пиша копи. И сега, старата процедура. Rotate 90. Опа, не. С двете ренца трябва да е. И paste. Туда, много сложно. Трябва да го направя три пъти. И си имам еднакви колонки. Всъщност тези колонки изглеждат абсолютно несъпортнати и някакси много слабички, за да държат такъв купол и това цялото чудо. Така че най-вероятно тук ще трябва по някакъв начин да ги свържа колоните, така че да изглежда малко по-солидно. Да, сега ще помисля върху тази идея. И може би ще направя някаква арка. Всъщност да, това ще е доста яко. Ето тук отдолу да има една арка, която да е свързана към покрива. Да. Най-вероятно така ще стане. И тук по някакъв начин тези колони ще трябва да ги свържа с балконите. Просто да изглежда по някакси не толкова летящо всичко. По-реалистично. Да. Що горе сме готови. Сега ще покажа какво стана всъщност. Сам да изчистя тия букве. Оу, и той гостон. Ами, ето как всъщност изглеждат вече колоните. Направих малки арки, които всъщност не са точно арки, но да, да речем, че имитират арки. И прибавих лека солидност с тези подпори тук. Всъщност не подпори ми, не знам, нещо, което подпира просто купола, нали да не падне. И да, мисля, че добави доста добър, добро, да, доста добро усещане. В момента има малко хора вече в сървъра. Всъщност то в момента е 12 часа вечерта. Нормално да има малко хора. И работи по някакви малки деталчета. Които в принцип може би изобщо няма се забелязват, но е хубаво да си ги направят все пак. Най-малко заради себе си. Започнах да правя тия платформички, балкончетата. Той започна да им правя пода. И сетих, че мога да направя нещо, което вече съм го правил, което е изпитано. Да видим дали го помня. Всъщност това е нещо като патърн, не знам, който го правя доста често. Просто защото е интересен. Но в случая обаче няма да е симетричен, тъй като това е окръжност, аз ще го правя на не окръжност, но не. В случая не се отива изобщо. Изобщо. Да. Няма да е това. 100% няма да е това. Ще измисля нещо ново. Чух се дали да не измисля нещо с stained clay, нещо колоритно, но няма да се отива с цялата тематика, така че се придържам към стила. Добре, ще помисля още малко и да. Се върна. Чух се каква ще е ползата от тези балкончета, тераски. И се замислих дали не трябва да предотвратя по някакъв начин играчите да падат от тях. И смислих да правя някакви парапети, нещо подобно, обаче във всеки един случай те ще могат да ги прескочат. И после сетих, че в новата версия има бариери. Тези бариери всъщност представляват невидими блокове, които не могат да бъдат щупени, не могат да бъдат видяни съответно. Всеки момент трябва да почнат да изчезват, тъй като вече не ги държа. Да, ето, тук има блокове, които просто ще ми пречат да паднат от самия спаун. Остане нещо? Не. Всъщност те няма са точно тук, може би просто ще ги дам с един блок напред, така че да се блъскат в тях. Но в същото време да се запазва гледката. Което ще е, тъй като това е може би най-високо място тук. И от тук ще може да се гледа на всички посоки по целия град. Всъщност след доста промени, нехаресванки, накрая спрях на нещо по-природно. Тоест реших да добавя дърво тук на тераската.
И малко тривичка, естествено. Всъщност, ето как изглежда самата тераска. Единственият проблем е, че стана малко по-квадратна, отколкото си представях, което ме притеснява. Но това може доста бързо да се елиминира всъщност. Няма значение. Опа. Тук има бариерни блокове, които пречат просто да се пада от самия спаун, от тук, примерно. Въпреки, че пак може да се излезе от е така, от тейтка отстрани, но това няма никакво значение като цяло. Сега, следващия проблем е, че стои много летящо, т.е. няма основа. И има два варианта. Единият е да направи основа свързана с земята, а другия основа свързана с тази основа. Тоест това да е съпортнато от основната структура. И двата варианта ще бъдат доста трудни всъщност за реализиране, тъй като изобщо не знам как може да се направи нещо подобно. Тъй като може би първо трябва да направя тази част, след това да ги свържа по някакъв начин. Но не знам. Изобщо не го виждам как ще е точно тази част. Сега ми остава само да го купирам това 4 пъти. Може да сменя някой друг детайл във всяко от кръхчетата. И това ще ми е. Реших все пак да направя първо основата и след това да мисля как ще свързвам балконите с нея. И реших, че ще е най-добре основния блок да бъде Stone Brick. Затова ще реплейсна всичкия Stone с Stone Brick. Ето по този начин. И сега вече ще започна да променям самата структура, тъй като не мога да оставя само Stone Brick. Може би ще трябва да добавим доста детайли като стълби, които просто да добавят детайлност, нищо повече. И някакси по средата трябва да имплементирам по някакъв начин Stone Slab-ове. Да. О, да, тук му вкарам и Iron Bar-ове, може си отиват като детайл. Ами да, нещо подобно трябва да се получи. Сега тук ще сложа. Трябва да продължа този тип, както съм започнал отгоре. Само, че нещо не е симетрично, сякаш. А не е симетрично, просто така ми струва. Между другото, бариерите навсякъде обезопасих. И вече тук може да се качват, обаче не могат да паднат, тъй като има бариери. Естествено, те няма ги виждат. Ето, така ще само да изчезнат. Ето, те няма ги виждат. И да, просто не могат да паднат. А могат да се гледат колко си искат. Сега, тук нека се довършим. Може би трябва да се на тези ранбарове. Да, и ще помисля още малко и ще го покажа в готовия вариант, може би. И нека ви покажа какво всъщност свърших. Та-да! Да, забравих. Опа, пак забравих. Та-да! готово. Това ще е долната част. Да речем, че не се постарах много, просто го правих и така. По вкус, горе-долу. Постарах се да е симетрично, въпреки че не съм сигурен дали си изпълних желанието. Тук защо има голстон? Само да изчете малко голстона по земята, за да се види как свети всъщност. Тъй като скрих голстон в самата структура. И да, сега ще се опитам да свържа терасите към основната част. И може би това ще е за този епизод. Не знам. Може да поработя малко и по куполите. Да, това наистина ще е най-трудната част. Може би от целия спаун. Ако изобщо може да се бори за спаун. В смисъл, това е прекалено малко проектче. Но да, да речем, че е някакво малко спаунче. Все пак това не е спаун за сървър, а за просто моето градче.
Ще ви запозная с една формула. Всъщност не, ще ви запозная с една команда, която използва формули, за да генерира структури. Тази формула, всъщност тази команда съм използвал за генерирането на началната структура за основата, както и за това нещо там. Всъщност тази команда е generate и тя генерира определена структура в определени зададени мерки с определена формула, която в случая е следната. Начинът, по който се формират формулите, абсолютно не ми е ясен. Тази формула съм се взел от интернет. И ми е доста интересно, всъщност, тъй като могат да се получат изключително интересни структури с този тип генериране. Та в момента ще го изпробвам да видя каква структура ще се получи. Ако ми хареса, ще се дооформя и ще оставя. Значи структурата е доста сурова, прекалено сурова. И не ми харесва. Но да видя дали мога да я... Може би със сложен блок мога да я разширя. Да, я да видим. Ако примерно я селектнем тук. Един блок насам. Тоест тук. Оу! Трябваше да сложа нещо. Добре, тук ще има first point-а. Тук е second. И нека да пробваме отново как ще изглежда. Ух, доста солидно. Да, всъщност може и да го оставя това, просто ще си го оформя. Но наистина ще трябва доста оформяне. Може би ако е по-слабата. Нека пак да го направя. Цак. Цак. Да, може би ще оставя това. Сега ще го оформя. Ще му сложа някакъв друг детайл. И да, мисля, че това ще е. Просто ще го копирам 4 пъти. И проблема ще ми е решен, тъй като се опитах по някакъв начин да свържа това тук с основната част, но не, не се получава. Просто не, изглежда прекалено странно. И сега, момента на истината. Всъщност, изглежда наистина доста добре, харесва ми. Ако имате забележки, казвайте. Хоп, хоп, хоп. Доста солидни основи станаха. И ми харесват. В смисъл, отдалеч просто изглежда добре. Не изглежда толкова летящо вече. Изглежда някакси по-здраво стъпил на земята. Просто трябва малко да го преместя, тъй като тук малко е летящо. Но да, това ще го направя с времето. По-нататък. И в момента го гледам от различни ъгли как изглежда, но откъдето да го погледна, винаги се изглежда добре, според мен. Малко осветлението е зле, но няма значение. Примерно ако направим ден. Все е добре. Но ще измисля 100% някакво осветление. Може би... Не знам. Може тук посреда да вкарам някакви лампички. Но така е доста добре според мен. И все пак може и да попроменя нещо. Примерно ако премахна и тези нещица тук, ще се отвори Glowstone, който ще осветява цялата кула. Изглежда малко по-различно с него. Тоест, да. Има разлика. Но това с време, че го реша просто. Ще видя колко минути стана епизода. Доста работа свърших. Като за един час. Горе-долу добре е. Така че ще ви кажа чао, може би. Не знам колко е дълъг става епизода. Дори да е къс, няма значение. На другия епизод ще наваксам. И да, надявам се да ви е харесало. Ей, чао! И също така кажете какво мислите за поредицата, дали да я продължавам, тъй като мисля, че би било интересно да се разрасне един хубав град тук. И просто пред очите ви. А да, и ще правя постоянно апдейти на тази карта. И ще се я снимам. Примерно сега ето пред вас ще направя апдейта. В случай ето тази част би трябвало да е апдейтната. Хоп. Да, появих се дърветата. Нека само си изкарам. Защо вземам задните части? Аха, ето появих се дървета тук. Но всъщност в момента няма да се виждат кой знае какви промени, тъй като реално острова няма големи промени. Но с времето, когато тук започнат да излизат примерно улици насам, някакви площади тук, тук големи сгради, примерно ако сложим кораби, пристанища, просто ще стане мега якото. Естествено с вашата помощ, тъй като и вие ще строите тук.
Но да, като за начало, мисля, че е добре. Може малко да попроменя някоя част, но да. Като цяло ми харесва. Така че предлагайте какво мога да добавям по спална, едно друго. От какъв материал да ми е покрива, т.е. купола, тъй като не искам да е от Stone Brick, ще замисля какво мога да сложа за купол. Примерно, да я знам. Не искам да е дърво. 100% няма да е дърво. Нещо солидно, но ще го решим. Добре. Ай, чао. И до следващия епизод. Надявам се да ви е харесала поредицата. Може да вкарам някой speed build за напред.